Две мощни енергийни кълба летяха в най-ниската част на каньона, разположен в близост до две неголеми градчета – Габрово и Дряново. Ако някой можеше да ги види, щеше да се досети, че търсят нещо – древна тайна, човек или място. Но дори и без специални сетива, можеше да се почувства мистериозната енергия, която пропиваше село Янтра. Рачеви бяха най-старата фамилия в селото, но за тях нямаше нито една легенда. Всяко лято, с края на учебната година, внуците Верина, брат и Иван и братовчедите Теди и Алекс се връщаха на село. Дните минаваха в копаене, бране на чушки и правене на домашно вино. Вечерите носеха разхлаждаща магия, домашно сирене, ароматен хляб и истории, които будеха въображението. Една августовска вечер започна обикновенно, докато Алекс, Верина и съседското дете Мирко решиха да останат навън, подтикнати от нещо, което момчетата бяха забелязали под масивния орех до старата църква, самотен гигант в центъра на селото. Скрити зад пейка, тримата наблюдаваха дървото, но усещането беше, че те са тези, които биват наблюдавани. Алекс наруши тишината. Казвам ви, от няколко вечери тази сянка се залепя на големия орех и стои там до сутринта. Според мен иска да открадне нещо. Очите на Верина проблеснаха, усещането за опасност обзе цялото й тяло. Тъмната безформена фигура зае форма сред клоните и не просто ги наблюдаваше, сякаш проникваше в умовете им, изпълвайки ги с необясним страх, който парализираше мислите им. Шепотът, който дойде от създанието, звучеше като език, който не разбираха, но който носеше заплаха. Тя долови, че нещо древно се крие зад тези думи, нещо, което трябваше да бъде освободено. Тримата избягаха, крещейки, а сърцата им блъскаха в гърдите като барабани. На никого нищо не разказаха. През следващите 2 лета фигурата изчезна, а тайните на селото избледняха. Към 16-та си година Верина и братовчедите и вече не посещаваха Янтра, а тайните, някога живи в тяхното въображение, бяха потънали в забрава.